Дейвид, вече е тихо и можем да си поговорим с Дейвид на бързичко преди да стартираме нощната игра. Сега ще покажем и телефона, на който можем да свържим. Страхотен сет направи днеска. Очудващо добър, казвам, очудващо, защото аз не те познавам, не съм те виждал в клубовете. Разбрах, че се подвизаваш в Червило. Точно това така. Е твой дом в момента. Ами да. За съжаление, т.е. не за съжаление, а отскоро се занимавам с музика, ако трябва да бъда честен. Колко скоро? Ами от няколко месеца не съм миксирам. А пред публика може да се каже, че от буквално няма един месец. Много готино. Ами, какво ти кажа? Аз наистина съм възхитен от музиката. Много добри неща видях там на лаптопа, които пусна познати и не толкова познати имена. Къде могат да те намерят хората? В SoundCloud? SoundCloud и в Facebook също. Къде си в SoundCloud? Имаш предвид никнейма ли? Да. Дейвид Хах. Дейвид Хах. Ние ще... Дейвид Хах. Тханг. Как? Т-Х-А-Н-Х. Тханг? Това откъде идва това име? Ами баща ми е вьетнамец, майка ми е българка. Страхотно, супер. Много готино. Ще направим пауза в страничката, за да могат всички хора, които днес са ти се израдвали, да проследят какво правиш. Каква ти е любимата музика? Хаос, разбира се. Хаос, любими имена от тази година, нещо силно. И български или чуждестранни? И български, и чуждестранни. Български, точно ще се възползвам от факта да благодаря на моите идоли. Виктор Слишков, Димо БГ, Васко Си, още много други, Кайски, Десо, Борлака Диджей и още много други. От години наред ги слушаш и им се радваш, нали? Години наред не, може би 2-3 години. Добре, откъде тази знаеш това? Не обаче? Знам, може би отвътре някакси реших да се занимавам с това съвсем ненадейно. Супер, благодаря ти за подаръка, който ми направя. От години не съм стъпвал в Червило, обаче ще го направя. Това какво е? New Beginning, а? Да. Това е специално.